Парите за реклама на родния туризъм да се увеличат с около 50% за 2020 година. Това ще поиска Министерството на туризма, съобщи на среща с бранша в курорта Златни пясъци край Варна, ресорния министър Николина Ангелкова. За 2019 година парите за реклама са 11 милиона лева. На заседание на Националния съвет по туризъм Ангелкова обсъди програмата за национална туристическа реклама за следващата година. Както по отношение на рекламата, която осъществяваме чрез участие в международни туристически изложения по нашите целеви пазари, така и по отношение на дигиталната реклама, отчитайки тенденциите в сектора, работата с различни интегрирани, по различни пазари с интегрирани комуникационни кампании и, разбира се, изключително сериозната работа с туроператори. Ангелкова посочи, че рекламата, освен към традиционните страни като Русия, Чехия, Полша, Германия и Великобритания, ще се насочи към държави като САЩ, Южна Корея, Япония, Китай и Близкия изток. Тя припомни, че от 1 октомври ще заработи единна система за туристическа информация. Данните, постъпващи там, ще са полезни както за реалната статистика, така и за проследяване на тенденциите в туризма. Тази система е изключително важна не само за връзката с НАП, с МВР, с общините, но много важна и за статистиката. Тя изключително много ще ни помогне в дълбочина с нашите анализи по отношение на туристите, които посещават България и по отношение на тенденциите. Така че се надяваме системата да ни помогне освен в борбата с сивия сектор, но и най-вече с така по-детализирани и задълбочени анализи. От януари до май тази година в страната ни са дошли 2 милиона и 400 хиляди туристи. Спад в посещаемостта, но повишение на приходите през това туристическо лято. Това отчете във Варна депутатът Валери Симеонов след заседание на областния съвет по туризъм. Според него за сега няма основания за притеснение. Представители на общини в областта, Националната агенция за приходите и други са декларирали повишение на приходите, а културните и исторически забележителности във Варна отбелязват ръст на посетителите. Както се казва, сведенията за преждевременната смърт на българския туризъм за 2019 година се оказаха преувеличени. Според Симеонов, по Черноморието започва да идват по-платежоспособни туристи. Депутатът отчете, че няма сериозни проблеми с шума от заведенията, което по думите му се дължи на новия закон за защита от вредните въздействия на шума в околната среда. Той имал ефект дори още преди да е влязъл в сила. В резултат на всички тези проверки, като цяло атмосферата и обстановката в България стана доста по-поносима, особено през нощта. С други думи, имаме ефект, уникален ефект на закон, който не е влязъл в сила. Той практически вече даде своите резултати. Симеонов припомни, че вече действат законови промени, които прецизират правилата за поставяне на преместваеми търговски обекти в големите курортни комплекси. Контрола върху преместваемите обекти в националните курорти изцяло се възлага на регионалните дирекции по строителен контрол. Предложенията за промени в законодателството за дивото къмпингуване са направени от групата на Обединените патриоти, а не от Министерството на туризма и сформираната от него работна група, каза още във Варна Валери Симеонов. По програмата за морско дело и рибарство са договорени почти 131 милиона лева финансова помощ или 64% от бюджета й. Това заяви заместник министърът на земеделието, храните и горите Лозана Василева при откриването на информационна кампания по програмата. Предстои изключването на договори по още 8 процедури, по които в процес на оценка са проектни предложения за около 15 милиона лева. До края на месеца предстои да бъде открит и прием по две мерки – продуктивни инвестиции в аквакултурите и преработване на продуктите от риболов и аквакултури. От началото на програмата това е третият прием по мярката за продуктивни инвестиции. Традиционно към нея най-голям интересът от страна на бизнеса и договорените и разплатените средства са с най-висок дял в сравнение с останалите мерки, обясни Василева. Бяха представени мерките здраве и безопасност и аквакултури, осигуряващи екологични услуги, по които в момента върви първият прием за програмния период. Днес е последния ден, в който класираните на втори етап за прием след 7-ми клас ученици във Варна областта може да се запишат в гимназии. Свободните места след втория етап са 772,
като незаетите места за Варна са 420, а за региона 352, съобщи директорът на Регионалното управление по образованието Венцеслава Генова. Класиралите се ученици на втория етап за прием след 7-ми клас във Варненска област са 885. Подаването на документи за участие в третия етап на класиране ще бъде на 24 и 25 юли, включително като обявяването на списъците с приетите ученици ще е на 29. Записаните ученици след първия етап на класиране са 2552, съобщи още началникът на РУО Варна. Следващите дни във фокуса на фирмите, които се занимават с косенето, са микрорайоните Възраждане 2 и 3 Победа, квартал Свети Иван Рилски и Младост 1. Повечето булеварди и главни улици са окосени по 3 пъти, а някои от булевардите по 4. Престои косене в местността Прибой, отново в междублокови пространства и край детски площадки в Аспарухово. До момента над 3000 декара са окосените площи в район Младост, в паркове, край булеварди, главни улици и микрорайони. Около 2000 декара са обработените тревни площи в район Владислав Варненчик. Завършена е четвърта коситба на зелените площи по основните булеварди и местата с обществено значение – булевард 3 Март, булевард Константин Фружин, булевард Атанас Москов, районния парк и други. На територията на Одесос работят две озеленителни фирми. Те са обработени между 4 и 15 пъти всички 270 декара, заявих от районната администрация. Окосените площи до момента в Аспарухово са близо 800 декара. Партията Слуга на народа печели 41,5% от гласовете на предсрочните парламентарни избори за Върховна Рада на Украйна. Кандидатите на Слуга на народа побеждават в 107 от общо 199-те едномандатни избирателни района на изборите за Върховна Рада, сочат данните на Централната избирателна комисия. На второ място е опозиционна платформа, на трето е партията на бившия президент Петро Порошенко, на четвърто е тази на бившия премиер Юлия Тимошенко, а на пето на рок-звездата Святослав Вакарчук. Именно на последния Зеленски предложи коалиция. Полицията на Хонг-Конг използва със затворен газ и гумени куршуми, за да разпръсне антиправителствени демонстранти. Бившата британска колония за пореден път стана сцена на демонстрации срещу законопроект, позволяващ екстрадиция на хора в континентален Китай. Лидерът на хонконгското правителство Кари Лам обяви по-рано, че оттегля законопроекта, но демонстранти са недоволни от това, че не е направено официално оттегляне. Част от тях настояват също така Кари Лам да подаде оставка. Хиляди хора се събраха на протестна проява пред правителството на китайските власти в Хонг-Конг, за да изразят недоволството си от това, което възприемат като част от по-сериозно посегателство срещу свободите на Хонг-Конг от Пекин. Организаторите на демонстрацията заявиха, че в нея са участвали 430 000 души. Опустошителни пожари бушуват в централна Португалия. Над 1000 пожарникари се опитват да овладеят стихията. При гасенето са пострадали 8 огнеборци. Един цивилен е получил тежки изгаряния. Пожарът е избухнал на около 200 км северно от Лисабон, недалеч от Каштело Бранко. Преди 2 години живописният район влезе в историята със смъртоносни пожари, които отнеха живота на 64 души. Успешен сезон отчитат във Варненската зоологическа градина. Над 100 000 са посетителите от началото на годината. Мястото е предпочитано както от туристи, така и от варненци, които съчетават разходката в морската градина с посещение при животните. Най-атрактивният кът е контактната зона, в която посетителите могат да общуват свободно с животните. Всеки ден работи контактната зона по 1 час срещу заплащание вече. Знаете, от 1 март имаме нови цени в Варненския зоопарк, но това по никакъв начин не е повлияло на посещенията в зоопарка. Зоопаркът предлага и пакетни билети на цена от 6 лева за семейства с деца до 18 години. Намаление има за колективни посещения на ученици и пенсионери. Те са на цена от 1 лев. Успехът на зоопарка се дължи и на множеството инициативи, подготвени от екипа. На 6 август предстои ден на
динята, където под различна форма ще бъдат раздадени дини. Тези животни, които обичат диня, ще бъде диня, а на тези, които сега няма как на лъв, на тигър, на диня, просто вътре в опаковката от диня ще бъде сложена някаква изненада. И по този начин ние разшупваме и това, и средово обогатяваме тяхните клетки и така им по-различен начин как да приемат храната, за да могат да я търсят. През септември всички посетители ще получат моркови, с които да нахранят животните, които ги обичат. Екипът на зоопарка ще разкаже за своите питомци, как се казват, откъде са дошли, къде са родени. През октомври е дългоочакваният Хелоуин. Тогава пък е ден на тиквата, в която тиквата пак по атрактивен начин я предлагаме и при маймуните, при лъвови, при тигри, само че там пак е напълнена тиквата с това, което обича хищника. А през декември коледни подаръци ще получат всички – и гости, и питомци на Варненския зоопарк.